Гледам всички колеги отварят и показват семейства, ама от силни по-силни, да покажа, три отворих на произволен принцип. Това е силата на семейството при нас. Едно, две, три, четири между рамия. Едно, две, три, четири между рамия. Едно, две, три, четири, пет между рамия. Шест. Той трите са майки на Веско Велев. За пиво няма да проверявам. Тук в Балкана още нищо не е цъфнало. Даже и елешника сега в момента цъфти. Кукиче. Това е. Два вида праше се вкарват. Активира се. Почнали са сигурно пилото. Леко накапване с оксала кисена днеска ги минах. Лекичко. И това е за сега, колеги и колешки. Имам и сила небесна, ама може би малко по-късно. Комисане време ще снимам. За сега, чао.